Данило е вече села и за следващи пиче гола. Така, и Зикако Дарус продължава. Камера, муста зато ригата. Съпке, манда мада с катана бижова. Съпке, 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 съпке. Пашла и съпка. Още 50, значи стараха 100 евро. Общо 300 лева. Общо остава 300 лева. От Зинка. Пърче, какво става? Искам, Ангеле, може ли господине тук, цената? Значи, искам, Войчо, Войчо, един момент. Значи... Thank you.
Искам да поздравя за ми бърча си Келебаса. Айде, бърче! Бъркай дълбоко от чоба, да не каза и палени пара, бърче! Дай, дай! Малко на страни, бърче, да снима камерата! Камерата! Да, ригата, хара, бърче! Ригата! Камера да снима! Камера да снима! Дарева хачето! А! 40 лева! Тъдъл, хачет! Чека! Дикла, дикла, сънке! Хашо, 80, 100 лева дала у Хашис, а...
спорт са свирели. Така, Карнаво от Демчос. Не така, от Демчос, за пиана стената от Демчос. И пира остатъч чорната. Така. Собак на чиела. Така, да се очисти терена. Терена да се очисти. Освен от Демчос, чия са като е, пикраска чия са от никой друг. Така. Камера. Марио, бегата, харикарите, да мога да снима камерата. Така. 40 лева дала от Демчос. Прашка! Прашка! Рак-так! Абра!
Али Масия. Масия, така! Така, а, Ланис! Айде, Али, айде ли каза стокана! Малко, така, нека малко да се свари цената. Солъката ли? Сокерва нас, няма нищо. Сузе, чака малко, споко, а, чварта, да резо първи Ланис и сора калтор се разда. Добре, улата на Кен заедно. На Кена заедно. Така, Дала Ланис. От Свенеград у Жан-Тро Дала, 50 лева. 50 лева Дала у Жан-Тро Ланис. Хукай, хай, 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 хай. У Жан-Тро ми пен дала, дала 50 лева. Сома ни са како? Айде, Жан-Тро! Кто искаш? Айде, айде, бигели! Секси! Секси! И не сгутихаме са юра пира, шо им дихава, нека са ти бити деца. Голяма работа, сега дупе!